Чуве, аз съм геймър, тук сме Touch Power BG, който в момента си похръква. И в момента ще ви кажем, правете ни предизвикателства, хора, тъпо ни иначе, просто им правете предизвикателства, ще ги изпълним всичките. Добре, бе, потих. Оня тук, да спи. Упс, чакай да Ау, кой ще ме изсят? Да, и не се чудете, че не снимам, не май. Така. Чакайте, Touch Power BG. Са були, бе. Чакайте, Touch Power BG е малко недохмарен. Ако ни знаете, съм, бе. знаете ли истинските имена? Не, ние не сме ги споменавали. Аз съм Николай, той е Никол. Не, моето не го споменавай. Вече го споменах. Не може да знаеш част от клипа. Аз ще аре. Не можеш. Ще се разсърда. Що човек, какво ти време? Бе, добре. Нали съм ютубър, те трябва да го знаят. Ти преди си бил тъчен. А преди как си се наричал? Не съм бил. Не съм бил преди бе. Съм. Дисто беги. Чакай. Добре, айде сега, правете ни предизвикателство. В коментарите пишете каквото искате. И кажете, той е гаден! Той е до мен. Много видят бе човек, аз съм с програмата снимам. Снимам така. Така че не мога видят към Но това е ясно. И чао, пишете в коментарите и бай-бай от мен. И му покажете среден